Днес Православната църква чества един от най-светлите си празници – Благовещение. На 25 март се възпоменава благата вест, донесена от Архангел Гавриил на Дева Мария, че тя ще роди Спасителя на човечеството, Сина Божий Исус Христос. Това е едно от най-радостните събития в историята на изкуплението на човечеството от греха и злото. Празникът е утвърден от Православната църква през 7 век. За него разказва Евангелието от Лука, глава 1. Дева Мария, изпълнена с недоумение поради свръхразумната тайна, разкрита й от Божия служител, със смирение и послушание изрекла думите: «Ето рабинята Господня, нека ми бъде по думите ти». От този миг насетне неизказана радост изпълнила чистото сърце на девицата от Назарет. А когато нейният син, богочовекът Исус Христос, страдал и умрял на Голготския кръст, тя, както никой друг на тая земя, изживява ужаса на човешката неправда, за да стане от тогава и завинаги най-усърдната наша застъпница пред Бога. Днешният ден в християнската традиция се почита като празник на майката. Имен ден празнуват Благовест, Благовеста, Благой и Блага.